Не инвестирайте реклесли. А, това от преди 4 години. Виждате ли къде той го беше пратил? Дайте видим тая тема. Мале, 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 мале. Вижте, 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 вижте. Това от 30 ноември 2017, човек. Дайте видим каква е била цената на 30 ноември 2017. 30 ноември 2017. Това чек е баш преди последната ескалация. Виждате ли? 30 ноември 2017. Значи този пост е пуснат ето тук, когато цената на биткоин е 10 000 долара, окей? Значи, постнат е поста, ей тук на е такава графика. На е такава графика. Нали? Е постнат поста, на е такава графика. След като от 200 долара ескалираме до 10 бона, стигаме до 20 бона и тръгваме обратно. Добре. И дайте видим кой е казал човека. Значи, преди няколко месеца го казах, много по-стъм, защото имам чувство, че е нужно отново да го повторя. Биткоин цената в момента расте ужасно бързо и ужасно много. И най-вероятно в момента сме в балон. Ева, виждате ли човека как каза, когато сме тук на 10K, най-вероятно вече сме в балон. И това е нещо друго, което си мислех. Кога точно е балона? Нали? В смисъл, ако свържем и тук е така цената, какво? Когато влизаме и тук на 2000, когато тук влизаме, когато тук вече сме на 3000, тогава ли е балона? Нали? Защото тук цената е 3000, намира дъно, но примерно това дъно, тук, нали, една година по-рано, примерно може би е на 2000 или на 1500, не е тук, нали? Така че, от кога почваме да влизаме в балон? От тук някъде ли? От тук ли? Още от 700 долара ли започваме да влизаме в територията на балон? Както е, та. Ако се опитвате да обогатеете бързо, като вкарате всичките си спестени пари в биткоин на цена от 10 000 долара, тогава вашата така наречена инвестиционна стратегия не е по-добра от някой, който залага всичко, целия си живот на една игра на рулетка. High risk, high reward, големи риск и големи печалби, човек. Това не е инвестиционна стратегия. И не е добра или лоша. Но нека да осъзнаем точно какви са, как да кажа, каква е логиката. Най-вероятно сте замъглени, вашия здрав разум е замъглен от мечти за това, за да забогатеете бързо. Нали? Казваш човек, представяш ли сега в момента, абсолютно примерно, знаете, пеше от Каспичан, и пак ще съм. Аз съм пеше от Каспичан, човек. Работя в Лидъла. В Лидъла, в Каспичан, надявам се, че има Лидъл. Работя в Лидъла. И вземам 1200 лева заплата. Обаче в Каспичан са ниски разходите. Нали? И примерно, мога да живея с по 800 лева разходи и съответно спестявам 400 лева всеки месец, нали така? И пеш от Каспичан си ка 400 лева, ако слагам биткоин и цената, нали, стане 300к, това е 6x нагоре, нали? По 400 на месец, 6 по 4, 2400, нищо не е. Обаче, баба ми има ниви на сел, нали? Ко ги продам, човек ще взема, примерно, 30 000 лева, или ай още повече, са 50 000 лева. И ако ги вкарам в биткоин и направи 6 от 50 000, нали, за ети колко там декара ниви, няма да се представя, ще станат 5 от 6 300 000 лева, нали? И вече звучи доста по-добре 300 000 лева, отколкото 2400 от моите спестявания на месец там заплата. Ей, това е да бъдеш замъглен от мечти да забогатееш бързо. Заради това винаги, много пъти го казвам последните седмици. Запитайте се, заслужавате ли ги тия пари, които си въобразявате, че изкарате от криптовалути? Заслужавате ли ги? Заслуга е думата. Аз лично, когато се карам от крипто, смятам, че аз ще го заслужавам. Защото аз последните 4 години съм отдал живота си в яко образование. Последната една година всеки ден има предаване, което го правя за вас. Но реално съдържанието, което го подготвям, всичко това събиране на информацията, аз го правя и за себе си. Просто въпросът е, че предаването му плавно ми отнема в пъти повече време, нали, отколкото събирането на информацията. Аз събирането на информацията, така ли, че би го направил за себе си. Но след това, да го предам на вас, ми отнема сумата си допълнително време. Както и да е така. Мисля, беше следната, че аз лично се чувствам, че заслужавам всичко, което ще получа от този bull market. Но някой ден започва да влиза 2021, 2021 от май месец нататъка. Много добре замисли. Ще ги заслужава ли? И кам заслужава, защото когато нещо човек не го заслужава, много по-лесно той има неправилна представа за него. Та, както и да е. Който ме разбра, разбрал. Та. В удобен начин хора, които ще бъдете, нали, заблудени от замъглено виждане от мечти за да богатеете бързо, по подобен начин, по който хората, които хвърлят пари по лотарийни билети.
да влезете с менталитето, с начина на мислене, ходъл, ще държа и няма продам. Да четете редит коментари, да имате груповото мислене с цялото стадо, което понякога е забавно, но е последното място, където си заслужава да получите инвестиционен съвет. Да действате базирано на мислене като OMG, Боже мой, цената ще стигне 1 милион долара и ще си изтърва шанса за винаги, ако не купя сега, веднага. Аз лично съм много силно скептичен, когато имам някаква възможност, която трябва да действам за нея много бързо. Ако трябва да действам за нея много бързо, обикновено, това за мен е черен флаг, има някакъв проблем. Как така, ама точно сега е шанса? Как така след седмица този шанс няма да го има? Как така след месец този шанс няма да го има? Много малко такива предложения, сделки, възможности не са измама, когато сега ти е шанса. Аз заради това, само забележете. Един от първите ми клипове е, закъснял ли съм да инвестирам в биткоин? Тогава цената беше 10 000 долара. И казвам не. И в плейлиста започни тук, защото същия клип е в сила днес. Закъснял ли съм да купя биткоин на 50 000 долара? Според мен отговор е не. На 30 000 къд бяхме, закъснял ли си да купиш биткоин? Според мен не. На 60 000 къд бяхме, закъснял ли си да купиш биткоин? Според мен не. Ето след това се появява още по-добра възможност за купуване. Нали? На 30 000 можеш да купиш. Нали? Никога не си закъснял. Защото за мен биткоин е много дългосрочен проект. И винаги, ако започнеш да затваряш някакви малки пари, които можеш за години напред, да ги държиш за години напред. До момента, гледайки историята, винаги 4 години, който е изчакал, 4 години, който е изчакал, е направил окей, инвестиция. Като всяка друга инвестиция, във всичко едно друго нещо, има големи рискове, има шанс да загубиш парите, криптовалута е най-новия асет клас, ако наистина може да го приемем за асет клас, естествено, че, как да кажа, много риско, много риско. Та, ако ще си загубиш шанс, ако не инвестираш сега веднага, значи не е добре нещата. А, ето виж, по същия начин, ако мислиш, о боже мой, цената ще стигне до 1 цент и ще изтърва шанса завинаги да загубя, да заключа каквато ще била стойност, ако не продам сега веднага. Значи двете паники. И паниката, че трябва да купя сега веднага, защото ще изтърва шанса, и паниката, че трябва да продам сега веднага, защото ще изтърва шанса. Да инвестирате повече, отколкото може да се позволите да загубите. Ей, заради това минах малко по-рано точно през това. Инвестирах повече, отколкото бях готов, имах възможност да загубя. Ей тук. Не помня, тук ли беше. По възвишението беше. Не помня ли тук ще било, ли тук, но точно преди корона краша беше. Вкарах всички пари. Абсолютна грешка. Биткоин е много, много спекулативен. И никакъв инвестиционен съвет няма да ви каже да сложите всичките пари. Какво е MSFT, че не знам. В някаква компания, Microsoft ли това? А Microsoft има 4 пъти по-голям market cap от колкото биткоин. И никой пак не би ти казал 100% слагай в Microsoft. Въпреки, че вярвам, че е много малко вероятно. Има редица варианти, поради които биткоин може да падне яко, че дори и до нула. Например, ако няма математическо доказателство, че криптографските алгоритми, използвани от биткоин, наистина са секюр, такива сигурни, ами просто се вярва, че са такива сигурни, ще се окаже, че след години може тази голямата сигурност покрай биткоин да бъде счупена. И казва в момента не ви, казвам да диверсифицирате в ауткоини, които са общо базирани на същата технология. И вика, почти всичките ауткоини са пълен траш, пълна измама, нещо, проекти без бъдеще. Напълно възможно е повишаването на последната една година на биткоин да бъде базирано на дълготрайни фундаментални причини. Особено прямо сега, както според мен движението на биткоин 10 до 60, в момента после до 30-50, според мен е поради дълготрайни фундаментални причини. Какви са те? Принтера прави брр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 рrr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 
Както и сега, не искам да чета цялото. Няколко неща, които са важни. Да купиш на цена близка до all-time high е много, много рисковано.
и докато може да бъде правилната или печеливша инвестиция, е важно да разберете, че крайно кажеш се правят пари, когато купиш на ниска цена и продадеш на висока цена. Което ми напомня на и този пост отново на Борис Вучев. Ще харесате ли биткоин, ако стигне и заспи на 10 000? Никога няма да заспи. Ако стигне 10 000, да, ще го обожавам. Защо? Защото по същия начин, по който го купих на 3 000, в момента съм печалба, ако падне на 10 000 бих купил, защото аз ще съм с майндсета, с конвикшена, че в бъдеще ще бъде на значително по-висока цена. И така се правят пари, като купуваш на ниско и продаваш на високо. Както и хората, които купиха на 30 000, нали? Някой продаваха на 30 000. Невъзможно е да бъде цената 30 000, ако някой не е продал. А друг купи. Някой продаде на загуба, друг продаде на печалба от по-рано, но на значително по-малко, отколкото би могъл да продаде днес. Та някой купиха ето на 30 000 и в момента са на 70% на загуба, на печалба и аз пък на загуба, на печалба и съответно могат да продадат част от това, което са купили тук, да си възвърнат инвестицията. Е така. Заради това купуваш ниско, продаваш на високо. Така. На 29 ноември, точно преди 4 години, най-високата цена на биткоин беше 11 000 долара. И след това тя падна до 150 долара за 2 години. Това е дроп от 87%. Само си представете, ако това стане. Това би довело цената на биткоин да падне до 2000 долара. И само между другото, човека, вижте, много е бил прав, защото това, нали, което не е предвиждал, е, че bull market завършва на 20 000, на 19600, на 10 000. И дропа не е 87%, ами е 85% или там колкото е. И съответно падаме от 19600 до 3200-3100. Но вижте, човек има правилния майндсет. И аз точно така, значи от 64к, ако паднем 80% от 64к, ето тук, ако паднем 80%, ето, 85%, ще паднем до 9000. Според мен това няма да се случи, защото според мен това не е бил върха. А до сега биткоин е имал такива дропове само при достигане на абсолютен върх. Това според мен няма да се случи, но съм подготвен за него. Ако това нещо се случи, просто или ще продавам на такава цена, ако имам нужда от тия финанси, или просто няма да продавам. Аз съм готов да не продавам, защото имам доход, живея се от него, имам спестявания и така нататък, и така нататък, и така нататък. Така че да, много е важно човек да е готов. И каза следното нещо. А може да стигне на по-ниски цени. От 1400 долара. За една цяла година. Не казвам, че това ще се случи, но се е случило в бъдещето и може и да се случи. Бихте ли оцелели при едно такова събитие? Биткоин е ужасно, ама ужасно експериментален. Нещо ново е. Не се знае неговото бъдеще. И днеска, 4 години по-късно, биткоин е от всякога преди това по, как да кажа, прият, по-познат, по-сериозен. Нали? С по-сериозни купачи, с по-сериозни инвеститори, влизащи в него и така нататък. И вижте как еволюира. Всеки 4 години имаме еволюиране на този проект. И съответно, някой, който не е истински вярващ в душата на биткоин, най-вероятно няма да инвестира много в него. Например, аз лично не бих инвестирал повече от няколко процента от всичките ми активи в Ethereum, защото не се чувствам толкова убеден в това, че му се вдигне цената, защото не вярвам в философията му в дългосрочен план. That didn't age well, деца. За да намаля риска, често препоръча на хората да алокират само по няколко процента, само по няколко процента и да ребалансират, когато цената се промени бързо. Трудно ми падне, добавяш още малко. Вдигни се, продаваш малко. Ако преди това сте алокирали 50% от вашето богатство в биткоин, защото много вярвате в биткоин, това, което аз бих ви препоръчал е, ако тъй като се вдигна цената сега, 90% от вашето богатство е вътре в биткоин, защото се повдигна на цената, бих ви препоръчал ми, продайте малко, ребалансирайте, така че да се върнете обратно на 50% от богатството да ви е в биткоин. С други думи, каквото и да стане с него, да нямате шанс да загубите спестяванията на живота. Нали?
Защото ако пани с 90% изведнъж как имате 50% от богатство и са станали 90%, изведнъж имате 10-15% от богатство и вътре в биткоин, защото се е смалила стоеността. Но от 50% ако стане на 90%, ми заключи малко печалби. Да, чета съвета на човека и абсолютно много добър съвет, който аз лично няма да последвам, но аз ще си нося кръста. Нали? И съм готов да го нося този кръст. Да. Абсолютно грешка е да имаш 90% от всичките спестявания в биткоин. Особено ако, ама напълно съзнателно взимате това решение, не защото цената... Какво? Ако избирате така, а не защото просто цената се е вдигнала много бързо и въобще не сте очаквали и заради това имате 90% от парите в биткоин, нещо такова. Как иде? Избягвайте паниката. Паниката за покупки, защото човек ще вдига цената и няма, това е последния шанс, както и паниката продавам човек, защото това нещо отива към нула. Просто правете dollar cost average. Между другото, в най-голямата ми паника, ей тук по време на корона краша, правих dollar cost average. Не помня сега точно как трябва да си ви ордерите, но примерно съм подал тук и след това започна да купувам тук, след като вече премина краш. Съответно мислям беше, че дори в най-голямата паника не продадох всичко с един ордер, направих dollar cost average продължение на седмица, мисля, че беше. На нищо цената не се вдига до безкрайност. Това просто е невъзможно. Възможно е биткоин един ден да струва безкрай много долари, но това просто означава, че самият долар вече няма никаква стойност. Биткоин има доста още потенциал да расте като стойност преди да завземе света. Но просто имайте преди, че все пак има таван. Ако биткоин достигне стойности от 100-250 хиляди долара, това най-вероятно ще намеква, че биткоин започва вече да взема надмощие над икономическият режим, който вече тотално се е сринал. О май гот, представете ли са, ние говорим това за тая година, че очакваме да се случи. Или до година, нали? В някой момент обаче ценовия регион, район, хората най-вероятно ще започнат да губят доверие в фиатните валути. Един добър резултат, но се замислете. Наистина ли очаквате в момента икономическият режим просто ей така да се откаже? Мале, гледайте, този човек ги е писал тия неща преди 4 години и вижте колко са в истина, в сила днес. Лудница. Не ви казвам да купувате или да продавате. Не ви давам финансов съвет тук. Просто ви моля. Мислете рационално. Не емоционално и не без да се замислите изобщо. О май год! О май год, забележете! А, не, все още мога да гласувам. Или какво стана тук, що примахна си обвота ли? Да, забелязате ли? I've been here, Gandalf! I've been here! 3000 years ago! Виждате ли? Upvotnato е! От мене! Upvotnato е! Виждате ли? Upvotnato е! Долу са кемия, като видя някой стар топик и съм го такол, и съм го upvotnал. Confirmation bias. Да искаш да чуеш това, което искаш да чуеш. На този съб е твърде голям. Едва мога да прекарам вече тук време, просто да гледам новините или мненията на хора, които не са деца, които се опитат да забогатеят бързо. Я им какво ме препоръча от стрит. Много жалко, че е стрит това. Инвестирай само каквото можеш да си позволиш да загубиш. Всичките съвети са добри и добре са написани. Но само едно нещо. Мисля, че ако стигнем цена от 100 до 250 хиляди долара, това няма да ни показва
че фиатните валути са станали тотално без никаква стойност. Или че икономическият режим, доминиращия икономически режим в момента, тотално се е разрушил. Това само ще показва, че биткоин има около 2 трилиона market cap, което все още е много, много по-малко от златото. А възвишението на златото със сигурност не е направило фиатните пари тотално безполезни. Смятам, че говоряки на тема цена, за над 1 милион долара за биткоин, тогава вече ще видим истинска загуба на договерие в фиатните валути и истинско влияние върху exchange rate им. Избягвайте панически да купувате или да продавате. Dollar cost average през дълъг период от време е добра стратегия. Ей, това е много неподценен съвет. Сега не разбирам, да купувам ли 10 000, да не купувам ли? Да, но само с пари, които имаш възможност да загубиш на едно казино, на една blackjack маса. И то се не беше коментирал долу, че биткоин има поне малко по-добри възможности да спечелиш, колкото в казиното. Ей, това е което ме притеснява. Биткоин трябваше да бъде валута, а хората гледат на него като на инвестиция. Много малко на брой магазина го приемат, а дори и повече да го приемаха, много малко клиенти са готови да плащат с биткоин, тъй като се надяват да се вдигне цената и да направят пари и не искат да се платили за 2-5-100 милиона долара. Какъв смисъл е реално на биткоин днес? Каква е истинската му стойност? Освен това, че си мислим, че е стойностен. Все още нямахме ситуацията с заразата, все още нямахме толкова агресивни правителства. Той човек, предполагам, днес вижда по-голям смисъл в биткоин, колкото тогава. Както и де. Мама Кафи каза, че си има 1 милион долара от 2020, човек. И така нататък. I've been here, Gandalf, 3000 years ago.